Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Това е посетил нас в 8 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Очаква се новият министерски съвет да проведе първото си заседание. Кабинетът с премиер Николай Денков беше гласуван вчера в Народното събрание и получи подкрепата на 131 от депутатите. Това е първото ротационно правителство в историята на България. След 9 месеца на поста министър-председател трябва да застане Мария Габриел. Затова се договориха двете най-големи формации в парламента. Най-неотложната задача пред новото управление е изготвянето и приемането на бюджет. Новият министър на финансите Асен Василев заяви, че като начало ще бъде прият законът за удължаване на действащия бюджет, за да има време новото правителство да внесе законопроектът, който ще бъде изготвен от редовния кабинет. Липсата на бюджет на държавата затруднява работата на всички инстанции. Българският лекарски съюз няма да подпише национални рамков договор, докато не бъде приета финансовата рамка. Това заяви в сутрешния блок на БНТ председателя на съюза доктор Иван Маджаров. В събота събора, който трябваше да бъде след прият вече бюджет, след напълно приключили разговори, поради ритъма в държавата, нямаше тази възможност и затова реши да ни даде мандат да подпишем при постигнатите до сега договорности и ни сложи известни параметри, в които да договаряме цени и обеми при приемане на бюджета, защото няма да подпишем нищо, докато не се приеме бюджет. Надявам се, макар максимално бързо да се подпише. Днес се очаква да бъде достигнат пика на покачването на водите на река Днепър след взривяването на язовирната стена на Нова Каховка. Около 42 000 души са в риск от наводнение и от контролираните от Украйна територии и от тези, контролирани от Русия. Съветът за сигурност заседава за ситуацията. Киев и Москва си размениха взаимни обвинения. Сателитни снимки показват мащаба на опустошението след взривяването на язовира Нова Каховка и как цели села са заляти от приливната вълна по течението на река Днепър. В град Херсон, над 60 км от язовира надолу по течението на река Днепър, нивото на водата е 3,5 метра. Хората от 80 населени места се евакуираха с автобуси, влакове и лични автомобили. Снощи в Херсон е имало обстрел точно към районите, от които се евакуират цивилни. Жители на Нова Каховка в контролираните от Русия територии са решили да останат по домовете си, въпреки заповедта за евакуация. От Запорожката АЕЦ заявиха, че няма опасност за охлаждане на реакторите. Женевската конвенция забранява язовирите да са мишена на военни действия. Украинският президент Володимир Зеленски заяви, че украински прокурори вече са в контакт с Международния наказателен съд за взривяването на язовира. Бившият губернатор на Нью-Джерси, републиканецът Крис Кристи, влезе в президентската надпревара в САЩ. Кристи е един от най-острите критици на бившия президент Доналд Тръмп и се очертава като кандидатът, готов да се конфронтира челно с него. Кристи обяви кандидатурата си в Нью-Хемпшир и описа Доналд Тръмп като обсебен от себе си човек и нечестен. Само ден по-рано бившият вицепрезидент на Доналд Тръмп Майк Пенс също се включи в надпреварата за номинацията на републиканците и така се очертава необичайен за американската политика сюжет. Президентска двойка от президент и вицепрезидент се изправят в битка един срещу друг. Бившите губернатори Ники Хейли и Аса Хътчисън също се кандидатират. Очаква се днес в надпреварата да се включи и Дъг Бъргъм. Най-големият противник на Тръмп остава губернаторът на Флорида Рон Десантис. Проучванията на общественото мнение сочат, че Тръмп води с 30 пункта пред Десантис, а нито един от другите кандидати не получава одобрение над 10%. В Института по изкуства в Токио вече има курсове за усмивки. Над 10 студенти държат огледало пред лицето си и са напълно погълнати от поставната им задача да се усмихват. Защо японците имат нужда от курсове за нещо напълно естествено за всички хора? Причината е пандемията и дългото носене на маски. Дори преди COVID-19 да носиш маска в Япония беше нещо нормално, особено по време на сезона на грипа. Така, японците свикват да не изразяват емоции. Курсът учи японците на техниката холивудска усмивка, свити очи, закръглени бузи и да се показват поне 8 зъба.
Оценката за качеството на усмивката се поставя с лицево разпознаване с точки от 0 до 100. Причината студентите да искат да се научат е желанието им да намерят по-лесно работа, тъй като компаниите предпочитат служители, които изглеждат по-достъпни. Ще ни накара ли прогнозата за времето да се усмихнем? Отговорът след секунди от Павлета Терзийска. Следващата емисия е посветена в 9. Ще преобладава слънчево време с превалявани и гръмотевици, главно в планинските райони от страната на повече места в Западна България. Вятърът ще е слаб, в Източна България умерен от изток. Максималните температури днес ще са между 23 и 28 градуса. По Черноморието ще бъде слънчево, там ще духа слаб до умерен източен вятър. Максималните температури ще са от 20 до 22 градуса. Температурата на морската вода е от 19 до 21 градуса. Вълнението на морето ще бъде около 3 бала. Подходящи условия за туризъм в планините и там ще преобладава слънчево време, с изключение на масивите от Западна България, където в следобедните часове на места ще превали и прегърми. Утре и в петък превалявани и гръмотевици отново ще има главно в планинските райони от Западна България, но след това се повишава вероятността за валежи и гръмотевични бури на повече места в страната. Температурите слабо ще се повишат. Това е прогнозата за времето. Останете с Денят започва. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.